Лятна мечта в бутилка. Днес ще ви пренесеме в Бейли селекцията. Да започваме. Бейли шоколад. Плътен, шоколадов, като студен десерт. Перфектен за лятна вечер след вместо сладолет, а обаче с повече настроение. Бейли с ягода свеж, нежен и леко флиртуваш. Ягодов шейк за купунджи. Перфектен за пикник или среща. Бейли с тирамису. Перфектен за комбинация с кафе или нещо сладко. А защо не и с двете? Лятно айс кафе. Със стил. Бейли штрудел. Да, штрудел, ама летен. Ябълка, канела и ледено намигване. Бейли с канелено руло, канела, крем и много настроение. Изненадващо свеж. Влюбваш се от първата глътка. А къде да ги намерите? Можете да ги намерите, когато пишете на Viber. Ние ще ви изпратим всичко, защото не са качени в сайта. Алкохолът е скрит само за най-специалните. Хайде сега напишете в коментар кой от вас кой вкус е пробвал. Ще ми бъде интересно да видим кой какви комбинации е правил с тези бейлиси.